Там малките гризачи са били опитомени като годни за консумация животни преди хилядолетия. В Европа те са донесени от мореплаватели, които им дават името. В зависимост от породата и пола, морските свинчета са с дължина на тялото от 25 до 35 см и тежат между 800 и 1400 грама. Това не е много, но морските свинчета все още заемат много място, защото искат да тичат и да скачат. Съответно, ще ви е необходима голяма, разнообразна и подходяща за вида клетка. Къщата на